14 глава. Искаш ли още малко шампанско? Дав. Дафни се усмихна на тайни фипс и му подаде чашата си. Винаги съм мислила, че бърлогата на Бранд е голяма. Забеляза тя леко объркано. А сега, като сте всички тук, ми изглежда като лилипутска къщичка, пълна с галивери. Аха, намеси се Лойд Нолан. Дори не можем да прожектираме мачовете си. Само чакай да видиш на какво ще заприлича, като се изтърсят и останалите още ли има? Ами да. Нали не е сезон, не можахме да подберем всички. Такажи Дав, какво мислиш за Нью Йорк? А за футбола? Аха, трябва да видиш как се перчи танцора. Домъкнали сме няколко филма. С удоволствие, закима Дафни въодушевено. Бранд ми показа само един. Лойд, иска да се възхищаваш и от него. Обади се една красива, негърка и го смушка в ребрата. Аз съм Беатрис, неговата по-добра половинка – но този път няма нужда да го запомняш. Сигурно вече си претрупана с имена. О, да! Призна Дафни за Маяна. Наистина ли го наричат танцора? Никога не ми е казвал, макар че като бяхме в Хавай, танцуваше много хубаво. Избухна дружен смях. Тя усети как една огромна ръка я прегръща през раменете. Не им се връзвай на глупостите, да, посъветва я придирчивият Уилямс, полузащитникът. На твоя човек му викаме танцора, защото много ловко се измъква от мелетата. Не иска да му потрушат хубавото тяло. Разбирам, отвърна Дафни сериозно. Той наистина има красиво тяло. Тази невинна забележка изпечели нов взрив от смях. Брант, който говореше с треньора сам Карверели, погледна към групичката около жена си. Гледаш като бик. Забеляза сам. Чудесно, момиче. И се държи толкова естествено с всички. Горкият тайни. Май вече е хладнал. Тя наистина се държеше естествено, съвсем естествено, и то стълпа футболисти. И с техните жени, добави Брант на ум. Видя как Синди Уилямс се наведе да й прошепне нещо в ухото. Чу да гърми следващата тапа от шампанско. Премигна объркано, когато съпругата му и десетина играчи и жени излязоха от хола. Ще й покажем един от великите ти мачове, Бранд, подвикна му Гай Ричардсън. Нали се сещаш, там дето се опита да направиш едно хвърляне и те затрупаха. Половин час по-късно той влезе в хола и видя жена си, седнала по турски на пода пред телевизора сред другите жени. Мъжете се бяха покатерили върху всички възможни мебели. «Гледай, Дав», – говореше Лойд. «60 метра и право в ръцете ми». Когато Лойд се добра до края на наказателното поле и отбеляза гол, се разнесоха възторжени викове и гласът на Дафни бе измежду най-силните. Как улучва от толкова далеч? Попита тя. Техника, миличка, техника, обясни Лойт. Има си я. Да, така изглежда. Съгласи се, Дафни. Хайде, стига, Нолан, скастри го сам Карверели. Гледай, Дафни! Показа и той една футболна топка, която бе измъкнал от килера. Топката трябва да се държи ето така. Виждаш ли шева? Гледай как я държа аз. Ето, опитай. Насам, Даф подвикна Лойд и застана въгъла на стаята. Тя хвърли топката към него. Той я хвана пред гърдите си, изпъшка шумно и залитна назад. Ако не я беше хванал, щеше да стигне чак до Сентрал парк. Похвалия тайни, само се разпределител на шампанското. Способна жена. Обърна се Беатрис към Бранд. Ръцете й са малки, но наистина е много талантлива. Засмя се той. Харесва ми езика ти, прихна Тифи Ричардсън. Бранд погледна към бременния и корем. Както забелязвам, от приказки вреда няма. Вижте този пас под ясното крило. Бранд премигна. Думите излязоха от устата на английската му съпруга, която бе приковала поглед към телевизора. Съжалявам, старче, обади се Тед Хартланд, центърът, който потрепери, като видя как трима от играчите на патриотите се нахвърлят върху Бранд. Каква каша беше този матч? Забеляза сам. Едва не ти потрушиха ребрата, Брант. Дафни се обърна разтревожено към него. Той клекна до нея. Нищо ми нямаше, любов моя. Само малко бях насинен. Такива са рисковете на играта, особено когато у нези идиоти тръгнат като валяк върху мен. Тя не иска да нараниш хубавото си тяло, Брант. Обади се Нолан. Вие всички имате хубави тела. Отсече Дафни. Трябва повече да се пазите. Не си ли съгласна, Бетрис? Разбира се. Не помня колко пъти Лойца е прибирал като парцал. Обзалагам се, че охка, за да го съжаляваш. Подметна сам. Започна добродушен спор между мъжете и жените за мъжеството и как то трае само докато играчите се приберат от дома. След това се разкисва като малко момченце. Съобщи Тифи. А та едва ли някой някога го удря, защото стои пред нашата врата и само хвърля топката. Но знаеш ли колко боли да гледам как удрят момчетата? Оплака се Тай и потърка ребрата си. Бранд седна на пода до Дафни, но остави другите да й разказват за играта. Попива като гъба, помисли си, гледайки как в очите й се изписва първо недоумение, после разбиране. А ако не разбираше, питаше. Това е моето семейство, каза си той. И тя е съвсем като част от него. Хей, Бранд, имаш ли черна дъска? Съжалявам, не. Вдигна той поглед към Лойт Нолан. Защо? Дав иска да види какво значи двойно обръщане. Да изчакаме някой хубав ден и ще й покажем всичко в парка. Искаш ли да се научиш на американски футбол? Дав, тя кимна възторжено и тайни засия. Наистина ти е провървяло, прошепна Тифи Ричардсън на Бранд. А ние всички толкова се бяхме разтревожили. Искахте да ми окажете подкрепа, така ли? Вдигна той вежди. Или искахте да видите дали не съм се оженил за някаква малумна заради парите й. Е, най-неприятните намеци бяха, разбира се, от Марси. И на всички им беше ясно, че тя ще представи нещата от към най-лошата светлина. Дафни е, Тифи замълча и продължи замислено. Тя събужда в човек инстинкта на защитник. Знаеш ли, никога не съм виждала момчетата такива. Ами, внимателни, изглежда прекрасно момиче. Да, Кимна Брандт. Наистина е прекрасна. Обичам да я слушам как говори. Сигурно всички американци се впечатляват от английски акцент. Особено когато говори за пас по десния фланг. Той се опита да я имитира и двамата избухнаха в смях. О, сам, чуха я да вика на треньора. Не бива така да си скубеш косите. Та това е само един матч, който е тръгнал на криво. Тай Ричардсън ни показа последните няколко минути от полуфиналния матч който бяха загубили от железните, като през цялото време и обясняваше как техният проклет разпределител е пропуснал преди това два гола. Тя бе възмутена и фучеше заедно с останалите заради загубата. Отвратително! Ти си много по-добрият разпределител. Толкова съжалявам. Обърна се към съпруга си и, за негова изненада, силно го прегърна. Следващия сезон ще ги унищожиш, обещавам ти. Звездите не си тръгнаха чак до полунощ. Тай ни поръча десетина пици и Бранд гледаше с умилението на Горд родител как Дафни се смее, когато безмилостно се шегуват с нея заради аншоата. Отидоха си след като разчистиха всичко. На тръгване прегръщаха Дафни докато ребрата я заболяха. Когато вратата се затвори зад последния, тя се обърна към Бранд и обвира цел около кръста му. Толкова съм щастлива. Никога не съм срещала толкова много симпатични хора. Ти си пияна. Обвиния той и плъзна ръце по гърба й, не чак толкова. Отвърна Дафни и вдигна лице към него. Брантя целуна по върха на носа и я заведе в спалнята. Съблече я, сложи я да легне на леглото и се усмихна, когато тя го погледна въпросително. «Вярвай ми!» Наведе се и след малко проникна дълбоко в нея, докато ръцете му галеха нежно тялото й заляха го разкъсващи, диви чувства и го накараха да забрави всичко, освен топлината на кожата й и дълбочината на нейното удоволствие. В следващия момент бе вече заспал. Какво ли искаше да каже с това? Чудеше се Дафни, замаяна от собствената си страст. Тя се сгуши в него, заслушана как галопиращите удари на сърцето и постепенно се успокояват и заспа, преизпълнена с щастие. Бих искала да ви напиша чек, Обърна се Дафни към продавачката в Лорд и Тейлър. Двамата с Бранд току-що бяха излезли от гинекологичния кабинет и лекарката им бе казала, че всичко е наред. Диафрагмата й щеше да е готова след два дни. Ботушите на витрината с обява за разпродажба бяха привлекли вниманието и на двамата. За Дафни това се оказа пълен провал. Разбира се, госпожо, отговори продавачката. А не бихте ли желали кредитна карта на Лорд и Тейлър? С нея е много по-лесно. Дафни се огледа за Брант. Той бързо бе одобрил избраните от нея кожени ботуши и бе изчезнал. Кредитна карта, повтори тя. Никога през живота си не бе имала кредитна карта. Изведнъж това и се стори най-важното нещо на света. Да, искам кредитна карта. Отлично, госпожо. Сигурна съм, че вашия кредит ще бъде одобрен. И тя я насочи към шестия етаж, където Брант я намери след около 20 минути. Дафни седеше изправена на един стол, срещу доста уморен, на вид човек с очила, които непрекъснато се смъкваха на носа му. «Ще ви трябва съгласието на съпруга ви, госпожо Ашър», повтори мъжът. «И, както ви казах, неговия подпис. Но трябва само да се обадите на посредника му, господин Едуард Кауфилд. Нали ви обясних, че картата е за мен, не за съпруга ми, госпожо Ашър?» Мъжът започваше да губи търпение. «Такива са правилата», вие нямате собствени доходи. Какъв е проблемът? Намеси се Бранд изневиделица. Мъжът изглеждаше готов да го прегърне от облегчение. Господин Ашър, вие сте футболистът, нали? Много ми е приятно. Той бързо стана и стисна ръката му. Просто ни трябва вашия подпис и някои сведения за попълване на бланката. Брант вече имаше две кредитни карти и трета не му трябваше, но забеляза гневния поглед на Дафни и бързо отстъпи. Разбира се, кимна той и седна до жена си. Оказа се, че съвсем неправилно е оценил положението, защото тя изведнъж избухна. Искам кредитна карта на мое име, не на негово. Господин Ривс въздъхна и опита отново. Госпожо Ашер, не мога да си представя, че кредита в Англия се отпуска по толкова различен начин. Разбира се, че може картата да е на ваше име. Просто банковата сметка ще е на името на вашия съпруг. Той отговаря. Не, господин Ашер не иска кредитна карта на лорд и Тейлър. Само аз искам. Аз ще ви пиша чекове, за да плащам покупките си. Не той. Госпожо, вие нямате постоянен източник на доходи. Той погледна умолително към Бранд. Вие не работите. По дяволите, помисли Бранд, какво трябваше да направи сега? Дафни изглеждаше така, сякаш всеки момент ще забълва змии и гущери. Събра всичкото си търпение и заговори. Съпругата ми има собствени доходи. Всеки месец на нейна сметка се привеждат по 1000 долара. Сега дайте да попълним проклетата бланка. Отново трябваше да зависи от нечие разрешение. Въпреки че имаше влог от 200 000 долара, уреден преди два дни от посредника на Бранд, единственото, което можеше да докаже, бе, че всяко три месечие получава по него лихви. Дафни прехапа устни. В нея се надигна гняв, гняв към самата себе си задето не струва нищо. Тя се изправи рязко, стиснала чантичката пред себе си като щит. Не искам вашата кредитна карта, господин Ривс. Ще отида долу и ще напиша чек за покупките си. Дафни, почакай, започна Бранд, ала тя вече излизаше и справила воинствено рамене. Обърна се към господин Ривс. Може би някой друг път. Извини се той и излезе с походен от съчувствения му поглед. Идеше му да я удуши. Дафни вече съжаляваше, че изобщо е зърнала проклетите бутуши, но старателно написа първия в живота си чек и го стовари пред продавачката. Може ли да видя шофьорската ви книжка, госпожо Ашър? Какво? Погледна я е Дафни объркано. Тъй като нямате сметка при нас, заедно с чека ми трябва шофьорската ви книжка като документ за самоличност. Такива са правилата. Бранд пристигна на време за размяната на мнения. Затвори за Микочи, би предпочел да играе футбол в Калифорния. По дяволите дори в Аляска. Вината бе негова. Не се беше сетил, че ще й трябва шофьорска книжка, за да пише чекове. Нямам шофьорска книжка. Процеди Дафни през зъби. Продавачката я погледна безпомощно. Разбирам, госпожо, че отскоро сте в страната. Изчакайте да говоря с управителя, освен ако, разбира се, вашият съпруг. Усети в бесения поглед на Дафни и изчезна. «Бе достатъчно умна, за да избяга от надигащата се буря», помисли Бранд. Той нежно сложи ръка на рамото й и през пълтото я почувства как трепери. «Забравих», подзе тихо. «Извинявай, тази седмица ще ти изкараме шофьорска книжка». Контактните лещи я будяха от напиращите сълзи. Потърка се с ръка и едната леща падна. Тя изруга и Бранд толкова се изненада, че се разсмя. «Мразяте», прошепна Дафни с треперещ глас. Не искам тези проклети бутуши. Не искам нищо. Успя да намери лещата и избяга. Той остана до штанда. Чувстваше се пълен глупак. Другите купувачи го гледаха със съжаление. Извинявам се, господин Ашър, подзе продавачката, но трябва вие да ми напишете чек. Или имате кредит на карта. Бранд мълчаливо написа чека. Когато опаковаха бутушите, отиде да чака пред туалетната. Чака дълго и вече започваше да мисли, че Дафни си е отишла. Пет минути по-късно тя излезе с наведена глава и нахлупена до очите шапка. «Хайде да отидем да се попързаляме с кънки!» Предложи той и здраво я хвана за ръката. «Нали имаше среща?» Попита Дафни без да го поглежда. Срещата може да почака. Ще се обадя по телефона. Отидоха в Рокфелеровия център и Бранд с облегчение наблюдаваше как тя изкарва всичкия сият на леда бе много добра към кьорка, сигурна и грациозна. В таксито по пътя към вкъщи той съобщи спокойно. Утре ще ти издадем шофьорска книжка за Нью Йорк. Нали няма да имаш нищо против да взема изпита с твоето Порше? Попита Дафни саркастично. Бранд истина при мисълта друг, освен него да кара Поршето в движението на Нью Йорк, ала си замълча. Ами ако ударя проклетата ти кола, аз нямам шофьорска книжка. Нямам автомобилна застраховка. И дори не приемат моите чекове. Слава Богу, че в този момент таксито спря пред тях и той се спаси, като започна да търси пари да плати. Не каза нищо докато не влязоха в апартамента, хвърли пакета с злощастните бутуши на дивана. Добре дав, седни да поговорим. Престани да се държиш като дете. Тя има нахалството да се оттегли в кухнята. Колко тъпо е да се разговаря пред умивалника, помисли Бранд, докато я е гледаше как си налива чаша вода. Сега готова ли си? Не, отивам в туалетната. Много удобен повод. Измърмори той и тръгна след нея. Но вратата на туалетната се затръщна пред носа му. Съпругата, помисли Бранд, е като пирон в обувката. Опитваше се да й помогне, да уреди нещата. А в отплата получаваше само детински средни сцени. Когато след десетина минути Дафни дойде в хола, той вече кипеше. Писна ми от теб. Избухна. Трябваше да се оженя за жена а не за едно наивно глупаво момиченце, което не умее нищо, освен да прави изпълнение в леглото. Още щом произнесе думите, се ядоса на себе си. Ала не можеше да ги върне назад. Поне я бе накарал да го чуе. Тя го гледаше с потъмнели от гняв очи. Ако отново се развикаш, излизам, сега искаш ли да поговорим като възрастни хора? Или ще продължаваш така? И не ми клати глава. Хвана е за раменете и леко я е разтърси. Е, трябва да отида да приготвя вечерята. А, така ли? Прегорена риба? Или студени пържени яйца? Объркано прокара пръсти през косата си. Извинявай, не исках да кажа това. Ела, седни тук. Дафни се сви в края на дивана и впери поглед право пред себе си в розовата мраморна скулптура на гола жена на масичката. Даф, подзе Бранд, призовавайки цялото си търпение. Това, което се случи днес, беше едно недоразумение. Няма какво толкова да се ядосваш. Чудо голямо. Ще ти извадим шофьорска книжка и ще можеш да пазаруваш където си щеш, и да пишеш колкото си щеш, чекове. Какво още искаш? Искам да си отида вкъщи. Отвърна тя и веднага осъзна каква глупост е изтърсила. Засмя се нервно. Не, не е вярно. Просто се чувствам толкова. Ненужна. Не нужна. Та ти си моя съпруга. Или започваш да съжаляваш, че се омъжи за мен? Не, не, възрази Дафни нещастно. Чувстваше се глупава и виновна. В края на краищата, не той бе крив, че тя не може да прави онова, което всеки нормален възрастен човек би трябвало да умее. Как можеше Бран да си помисли, че тя съжалява, задето се е омъжила за него? Нали той трябваше да носи кръста? Облиза пресъхналите си усни. Просто? Просто какво искаше и се да изкръщи на себе си? моля те, спести ми психологичните си бълнувания на тема «Как не знаеш коя си?» и искаш да откриеш своята самоличност в схемата на живота. Добре, ще ти спестя всичко. Нямаше ли среща? Да. Отсече той и рязко се изправи. Като се върна, ще излезем да вечеряме навън. Дафни безпомощно го проследи с поглед, как навлича красивото си кожено сако и затръшва входната врата. Завъртя се из къщата, и накрая спря пред телевизора. Включи видеото и пусна един от мачовете на Бранд. Усети как удоволствието започва да я завладява. Това, съобщи на празната стая, беше един силен удар. Не се получи, но и опитът си губиваше. 15-та глава. Добре дошли, скъпи мой. Поздрави ги Алис Ашър и прегърна първо Дафни, после Бранд. Къщата е пълна до пръсване. Влизайте бързо, че навън е студено. Не е ли прекрасен снегът? Дайте ми пълтата си. Дафни за теб има една изненада. Изненада беше слаба дума. Дафни се вторачи първо в Уинтерспун, после в лелекло и избухна в сълзи. Пиленце мое, възкликна Лелекло. Ама какви са тези глупости? Ела тук, и дай да те прегърна. Просто ти напомням за Англия. Това е всичко. Шеше те, тихо сега притисна силно крехкото и тяло и срещна погледа на Бранд през рамото й. Той свира мене и каза, «Добре дошла, Алелюкло. Ти също, Уинтерспун. Надявам се, че пътуването не е било много уморително». «Съвсем поносимо, милорд», – отговори Уинтерспун. «Всъщност», – добави Клос с блеснали очи, – през целия полет над Атлантика пиянствахме и пристигнахме глуповато усмихнати. Много ти благодаря, че ни изпрати билетите. Дафни се обърна към съпруга си. Ти ли си уредил да дойдат? Да, отвърна той, без да сваля очи от лицето й. Мислех, че ще ти бъде приятно. В първия момент тя занемя. После го прегърна и зарови лице във врата му. Така е по-добре, прошепна Бранд. Последните три дни бяха напрегнати и неспокойни, освен когато бяха в леглото. И той реши, че колкото повече време прекарват там, толкова по-добре. Вече не те мразя прошепна Дафни. Мисля, че си много добър. Хайде, влюбени птички! Прекъсна ги Алис. След час от Хюстън ще пристигнат Лили, Дъсти и децата. Как ще дойдат от Нью Йорк до тук, мамо? Глупав въпрос, Брант. Засмя се тя. С лимузина, разбира се. Сега предлагам вие с Дафни да си разопаковате багажа и да се приготвите. Кло, господин Уинтерспун, бихте ли желали по чаша чай? Оскар, госпожо. Боже, господин Уинтерспулн!» възхити се Кло. Какво благородно име? Благодаря, госпожо Спаркс. Клосър, в края на краищата, сега сме в Америка. Докато се качваха към спалнята на горния етаж, Брант леко ухапа жена си по ухото. Нали не си забравила диафрагмата си? Дафни му хвърли поглед, от който желанието му веднага се събуди. Мисля, заяви тя твърдо, че за една седмица ще се изхъби. Господи, представям си каква физиономия ще направи твоята лекарка. Тя е на 55 години. Тогава ще трябва да се пази от нея. Ама че си самонадеян. Само си помисли, сигурно ще ме опишат в медицинските списания. Как ти се струва това като заглавие на статия? Той се наведе и прошепна нещо в ухото й. Какво? Не разбра Дафни. Долу в хола, Алиш чу сърдечния смях на сина си и се усмихна. Столовата бе препълнена с храна, смях, възрастни и палави деца. Ти си много по-красива, отколкото те описа Бранд. Заяви Лили, след като сипа голяма лъжица зелен фасул в чинията на дъщеря си. Как можа да го кажеш, скъпа? Обади се Дъсти. Сигурно нашите хюстънци ще полудеят само като я видят. Е, не исках да прозвучи чак така. Оправда се Лили. Тя никога не иска така да прозвучи. Каза Бранд. Лили има нецензуриран ум. Обясни той на Дафни но Дафни не можеше да откъсне очи от дъсти, очарована от акцента му. Били казал още нещо. Помоли го тя. След вечеря ще ви изпея на всичките една западняшка песен, какво ще кажеш. Любимата му е изхвърлен в туалетната на нейното сърце или нещо подобно в високо литературен стил. Тос с момък хич няма вкус. Провлачи дъсти още повече, за да достави удоволствие на английската си публика. С удоволствие ще чуя всичко, което изпеете възкликна Дафни. Вземи си още пиле, скъпа, предложи Алис. Почти не си докоснала вечерята си. Вярно е, потвърди Брант. Трябва да си пазиш силите, мила. Дафни му се усмихна щастливо и се обърна към Кло. Трябва да отидеш на Хавайте. Толкова е красиво и всички са толкова симпатични. Обзалагам се, че си им събрала очите с онези оранжеви бански. Подхвърли Кло. Господи! Изпъшка Брант. Трябваше да найема въоръжена охрана, за да я пази от мъжете. Наистина ли Чичо Бранд? Попита 8 годишният кит и вилицата му замръзна по пътя между чинията и устата. Разбира се, и то само от жени. Не го лъжи, възмути се Лили. Само половината от охраната са били жени кит. Трябва да ви призная, госпожо. Обади се любезно Интерспун. Че това ястие е много вкусно. Надявам се, че ще ми дадете рецептата. Непременно, Оскар. Смятате ли да готвите на Бранд и Дафни? Разбира се. Това от нейна светлост не беше допускана до кухнята. Слушай, Уинтерспун, заяви Бранд твърдо. Повече никакви светлости. Тук е Америка. Освен това е много неудобно. На мен ми харесва, възрази Лили. Божичко, забравих да се поклоня. Кога почват тренировките, Бранд? Попита дъсти. Много скоро, за съжаление след около 4 месеца. Ще тренираме в Нью Йорк, а там е толкова влажно, че ти залепват чорапите. А какво става с търговийката, братко? Следващата седмица ще видите по телевизията красивата ми физиономия. И рекламирам спортни стоки, лили, небело или крем за бръснене. Е, и белото не би било зле. Какво мислиш, Дафни? Имаш ли нещо против милиони жени да гледат бранд по слипове? О, не, той е толкова красив. Тя замълчай се изчерви. Бранд се наведе и прошепна в ухото й. Но, любов моя, ти май не си ме виждала по бело. Какво казваш, Чичо Бранд? Попита Патриша. Точно казвах на Леля и Дафни, че има страхотен вкус. Дафни е много смешно име, реши Дани. Можете да ме наричате Даф. Чичо ви ми вика така. Звучи като Дафи Дък, забеляза Кит. Кой е Дафи Дък? Английският контингент се заслуша с голям интерес в завързаните обяснения на Кит докато Дъсти да го прекъсна със смях. Я спестете на Леля си комиксите. Вие с Чичо Бранд скоро ли ще си имате деца? Попита Патриша. Зеленият фасул заседна в гърлото на Дафни. Тя посегна към чашата с вода. Бранд започна да я тупа по гърба. Ами, наля масло в огъня и кит. Ние искаме да си имаме братовчеди. Добре ли си, мила? Попита Бранд. Тя кимна сподавено и той се обърна към племениците си. Хей, деца, това е трудна работа. Ти какво мислиш, Дав? Топката е в твоето поле, говореше лукавият му поглед. Обичаше пурпурният цвят на бузите и, когато се изчервеше, проклятието на всички светли хора. За негова изненада обаче тя отговори: Аз всъщност много бих искала деца. Но нали знаете, Чичови е много заед човек. Ще трябва да имаме търпение. Бран толкова се стъписа, че започна за заеква. Аз не знаех, че искаш. Тоест, ти изглеждаше толкова. Така беше и на първите 10 кадъра на рекламата. Излага Дафни, без да й мигне окото и го потупа по ръката. Когато е нервен, развълнуван или изненадан, езикът му се връзва. Та или изненада се дъсти. Никога не съм знаел, все си мислех, че си хлъзгав като мокра връв. И аз не знаех, отговори Брант. Гласът му беше говит, а очите му приковани към лицето й бяха съвсем сериозни. Али се прокашля. Кажи, кло колко дълго възнамеряваш да останеш при нас? Ами аз просто трябва да се запозная с всички тези прелесни футболисти. Ако всички изглеждат като твоя син, тя потрепери от удоволствие и очите й заблестяха. Всичките са чудесни, Лелю Кло. Увери я Дафни. И такива огромни и са страхотна физика. Да, но не съм сигурна, че ще е много разумно да се запознаеш с тях наведнъж. Ами да, не искаме да получиш сърдечен удар допълни Брант. Съвсем вярно, сър, съгласи се Уинтерспун. Церемонията, проведена на следващата сутрин от преподобния Олкс в свръхмодерната презвитерианска църква в Стамфорд, бе проста, елегантна и благословено кратка. Дафни бе с бледо-жълта вълнена рокля, а Бранд с тъмен костюм. Сега чувстваш ли се двойно омъжена? Попита той след службата и я целуна леко. Чувствам се оплашена до смърт. Отвърна тя. Защо? Вече знаеш какво ще направя със страхотното ти тяло. Дафни не се засмя, както очакваше, но нямаше време да я попита какво се върти в прелесната и главичка. Децата, които до сега се бяха държали почти невероятно добре, повече не можеха да се сдържат и се увесиха на ръката на Чичо си. Мама казваше, че никога няма да се ожениш, Чичо Бранд. Съобщи Кит, а сега вече си женен два пъти. И все за една и съща жена, допълни Патриша. Да, мама каза, че обичаш да си играеш, ама аз ѝ отговорих, че това ти е работата, защото си играч. Не ги слушайте малките глупачета. Прекъсна ги Лили и прегърна снаха си. Моите поздравления, Дафни. Ще замъкнеш ли Бранд обратно на Хаваите? Всъщност, заяви Бранд. Аз ще я замъкна обратно в Англия. Имаме много работа по имението. Какво мислиш, мила? Да, съгласи се тя бързо, като избегна погледа му. Ние с теб ще си имаме един хубав дълъг разговор. Закани се той и се обърна да поприказва с преподобния отец Олкс. Тъй като не бяха младоженци в истинския смисъл на думата, Бранд цял следобед развежда Клой Уинтерспун и Стамфорд и околностите му. Не остана насаме с жена си чак до късно вечерта. Не, извика и той от леглото. Не си слагай нощница. Няма да ти трябва. Цяла нощ ще те топля. Потупа леглото до себе си. Ела тук, Дав. Дафни се наведе да загаси нощната лампа. Не, спря Брант. Остави я. Искам да те виждам. Тя се поколеба и той се намръщи. Дав, познавам тялото ти почти колкото моето. Какво има любов моя? Брант! Дафни бързо се пъхна в леглото и придърпа завивките до брадичката си. Той се подпря на лакът и се вгледа в профила й. Добре? рече сериозно достатъчно. Стигаше ги. Кажи ми какво не е наред. Без предупреждение, тя се хвърли към него и зарови лице в рамото му. Брант я усети как трепери, почувства как ръцете й се впиват в раменете му. Днес на церемонията ти се държа, сякаш. Сякаш наистина го искаше, прошепна Дафни. Той замръзна. Разбира се. А ти какво очакваше? Че ще те погледна и ще изпищя от ужас. Та ние вече сме женени, Даф това беше само заради майка ми. Опитваш се да получиш най-доброто от една лоша сделка. Ако това е лоша сделка, на теб би ти било приятно да правиш секс с която и да е жена и ти го знаеш. Аз много скоро ще ти умръзна. Защо? Тя вдигна глава и видя, че погледът му е прикован върху лицето й. Защото съм глупава и те ядосвам и съм се лепнала за теб. Ти си всичко друго, но не и глупава. А иначе е вярно, че си като лепка. Искаш да се върнем в Ашарут, защото тук те зле поставям. Ето значи какво било, подсвирна Бран тихо. Как можеш да си толкова глупава? Секси, сладка, ала глупава. Искам да се върнем в Ашарут, защото го обичам и мислех, че и ти го обичаш. Това сега е другият ни дом и не желая да го пренебрегваме. Така и не съм завършил ламперията в библиотеката. Но аз съм безполезна. Ти не искаш да имаш деца от мен – защото това би означавало, че ще останеш женен за мен. Той не каза нищо, а Ладафни усети как ръката му се плъзна по корема й и между бедрата. Какво правиш? Стой мирно, заповяда той. Аха, още малко. Ето, жалко, няма да успеем да изхъбим диафрагмата ти. А така се надявах да вляза в книгата на Гинес. Тя чу как диафрагмата тупна на пода. Не разбирам. Защо? Ще си направим едно бебе, за да се вържа с теб завинаги. Но ти не искаш. Правиш го само защото си. Почтен Бранд. Престани да блееш и ме целуни. Само след няколко минути, когато се успокоиш, ще започна да те целувам навсякъде. Говориш сякаш съм коза. Прихна Дафни. Аз определено съм козел. Цял ден те желая, госпожо Ашър. Какво каза вчера за заглавието на статията? Той е целуна силно, и се отпусна между бедрата й. Когато стенанията й прераснаха в викове, дланта му нежно покри устата й. После на нейно място дойдоха устните му, той се отпусна отново върху нея, и тя полудя от невероятното усещане. Когато се вгледа в лицето на съпруга си, озарено от удоволствие, Дафни реши, че светът е едно прекрасно място. Бранд знаеше, че е прекалено тежък за нея, обаче нямаше сила да се отмести. Ти си моята съпруга прошепна той, и тези прости думи изразяваха топлите, нежни чувства, които се надигаха в него. Моята съпруга. Да. Потвърди тя и го привлече към себе си, за да го целуне отново. Дишането им бавно се успокои. Никога не съм се любил с друга жена в тази стая, каза Брант. Надявам се, отговори Дафни. Той се претърколи на гръб и запали лампата. Усети главата и на рамото си и каза. Не, какво не? Попита тя сънено. Не, не можем веднага да заминем за Англия. Първо трябва да запознаем Леля Клоса с звездите. Мислиш ли, че ще го преживеят? Нямам търпение да видя. 16-та глава. Тайни Фипси изглеждаше като в шок. Той грабна една бира и отметна назад глава. Дафни гледаше очаровано играта на мускулите по масивния му врат. Когато пресуши цялата бутилка, стовария на масата и изтри уста с опакото на ръката си, тя попита с безразлично изражение: Хареса ли ти, Леле Микло? Дав. Тя ме потупа по задника и ми каза, че съм наистина готино гадже. Приличаше на малко момченце, което не може да осъзнае сложния свят възрастните. Давни се засмя от сърце: Ами вярно си е, тайни. Леле ми има отличен вкус. Тя току-що научи думата гадже и я упражнява върху всеки подходящ мъж. Но тя може да ми бъде майка. Баба, подхожда ли тук изразът дърт мераклия? Момчета, попита Брант. С една смяна в рода. Съгласи се Дафни и погледна към Леля си, която оживено говореше с Лойд Нолан и сам Карверели. Всички ще го преживеят. Заключи тя. Всъщност, сам е гледа по същия начин, както гледаше Гюз Колима, след като бихте овните. Каква игра беше само? Спомни си тайни. Бранд премина почти 300 метра. Знам, намеси се Дафни. И 72 метра хвърляне към мъртвото поле. Още едно питие. Даф, попита Беатрис. Не, иначе ще заспя, преди да са се събрали всички. Чудесно празненство, Беатрис. Много ми харесва къщата ви. Толкова е уютна и голяма. Благодаря ти. Лойд винаги е харесвал камък и стъкло. Едва успях да го разобедя да не прави камен на вана. Завъртя очи. Но стъклото видя ли спалнята. Мислех да отмъкна Дафни там и да й направя една демонстрация на Меси Бранд. Каква демонстрация можеш да направиш със стъкло? Не разбра Дафни. Да ми покажеш как се надували, избухна смях и бранд простена. Пиленце мое, обади се Леля Кло. За какви огледала в спалнята говорят? Ами не съм сигурна отговори Дафни. Знам само, че ми се смеят. Защо не ми покажеш? Обърна се Кло към тайни. Ела, момчето ми да го направим още сега. Тя го хвана под ръка и го повлече навън. Какви прекрасни огромни мускули, скъпи мой, чуя Дафни да говори нежно на жертвата си. На вратата се позвани. Още гости, съобщи Беатрис. Извинете ме, момчета. Дафни се наслаждаваше на гледката през големия френски прозорец почувства как Бранд замръзна зад нея и се обърна. «По дяволите!» – изруга тихо той. В стаята влизаше Марси Елис, хванала под ръка мъж, когато никога не бе виждала. «Кой е той?» – попита Дафни. Но очите й бяха приковани върху красивата жена до него, едновременно ярка и елегантна в маслено-зеления си костюм. Косата й се изправи. Маторсън – треньор на защитата. Изглежда Марси този път наистина прави номер. Ох! довели са и фотограф. Той хвърли на Дафни разтревожен поглед и тя разбра, че го е страх да не се държи отново като малумна и да го накара да изглежда глупак. Съвсем както на старите семейни събирания, чу тя Марси да казва на Беатрис. Има и нови хора. Намеси се Лойд. Познаваш ли Дафни? И Лелей, госпожа Спаркс, която й е дошла на гости от Англия. Изглежда имиграцията излиза извън всякакъв контрол – Забеляза Марси загрижено и срещна погледа на Дафни. Предполагам, че много скоро всички чужденци ще си се върнат от дома. Може би трябва още тук да взема интервюто от Бранд, преди отново да е хукнал по жени. О, Господи, помисли Лойт, ето значи какво било. Спести ми надвисналия женски бой. Погледна към Мат Орсън, ала той само свира мене. Дали разбираше, че го използват? Сигурно не беше глупав. Пиленце, мое колко очарователно! възкликна клозът гърба на Дафни. Много е красива, разбира се, но не може да се сравнява с теб. Съгласен съм. Вметна Бранд весело, а лъбе напрегнат, сякаш срещу него стреляше цяла батарея. Нямам търпение да поговоря с нея. Продължи Кло. Надявам се да е по-голямо предизвикателство от Лусила. Изглежда по-умна. Стегни се, Дафни. Време е да осъзнаеш, че във вените ти тече моята буйна кръв. Преди Бранд да дойде в Англия, тя му е била любовница. Обясни тихо Дафни. Е, и... Скъпо момче, били ми донесъл чаша бяло вино. Благодаря. Бранд се отдалечи неохотно и Кло продължи. Никога не съм допускала, че Бранд ще си легне с грозна жена. Ако го осъзнаеш, пиленце мое, може да стане много забавно. Нали знаеш съпругата му си ти? Да. Повтори бавно тя и очите й се разшириха. Аз съм съпругата му. Освен това, мога да пиша чекове и да правя баланс на чекова книжка. И скоро ще получа шофьорска книжка. И кредитна карта за Лорд и Тейлър. На мен ми звучи върховно. Е, значи, вълкът е оставил малкото Агънце само. Здравей, Марси! Поздрави я любезно, Дафни. Това е леля ми, Кло от Англия. По-точно от Шотландия. Поправи я, Кло. Ти си журналистка, нали? Откъде знаеше Леля Кло това? Стара кокошка, помисли Марси и се усмихна. Да, и се надявам да науча днес от Бранд истинската история, как изведнъж е станал лорд, съпруг и собственик на имение. Е, мисля, че и Дафни може да ти я разкаже, посъветва я Кло с безкрайно самодоволен глас. Не знам какво точно мисли Бранд за това, че е лорд, но обожава да е съпруг и собственик на имение. Тя поклати глава и майчински потупа Марси по ръката. Никога не съм виждала по-влюбен мъж. Разбира се, първо трябваше да се пребори с всичките й обожатели. Дафни едва не падна от изумление. Предполагам, че е естествено една богата наследница да има много обожатели, подхвърли Марси. Не искаше да променя мнението си за старата дама, но... Наследница! Засмя се Дафни. Тук Бранд веднага би те поправил. Изненадана съм, че точно на теб не ти е казал. Та, аз нямах пукнат грош. Марси, която бе извадила от чантичката си молив и бележник, изглеждаше сякаше глътнала лагумата. Какво имаш предвид? Ами точно каквото казах, разбира се. Дафни и подари една, както се надяваше, злобна усмивка. Сърцето й биеше бясно, ала не от страх. Но когато заминаваше за Англия, Бранд ми каза, че е наследил само титлата – и една полусъборена стара къща. Е, може би имаше и малко страх. Тя свира мене. Английските адвокати са известни с това, че пазят някои важни подробности, чак докато срещнат клиентите си лице в лице. Бранд не знаеше и за мен. Разбирам, произнесе Марси, която нищо не разбираше. Видя как Бранд се приближава с чаша вино в ръка. Кло се засмясни снисходително. Трябваше му малко време, за да оправи работата. А, момчето ми, благодаря за виното. Дафни тък му разказваше на журналистката, че беше бедна като просяк, а не богата наследница, както мислеха всички. Когато Брант я зърна, беше любов от пръв поглед. Наистина не вярвах, че такова нещо съществува. Разбира се, когато се запознах с господин Спаркс и той ме покани на разходка с кола на лунна светлина, е. Така беше. Включи се Бранд. Помниш ли, Даф? Аз работех на покрива. Обърнах се и видях как страхотните ти крака излизат от таксито. Едва не изтекох през олука. Марси, която бе надарена с най-великолепните крака в Нью Йорк, процеди. Винаги си държал на краката, нали, скъпи? И на тях, и на други неща. Усмихна се широко той и обви ръка около раменете на Дафни. И от всички тях моята красива жена има в изобилие. Марси усещаше погледа на Леля Кло върху себе си. Старата птица я гледаше със съжаление. Идеше и да я заплюе. «Какво смяташ да правиш сега в Америка?» Попита тя Дафни. «Да взема шофьорска книжка и да разбия поршето на Бранд». Зад Марси се разнесе смях. «Как така, Бранд?» Обади се Маторсън. «Никога не си позволявал на никого да кара поршето ти». Бранд, който съвсем не бе във възторг от плановете на Дафни, само свира мене. «Трябва да я видиш на вулана». Направо спира движението. Погледна замислено към жена си. Може би ще трябва да купя една кола за теб, а може би фургонче да разкарва децата, предложи Марси. Искаше и се да може да изчезне от ужасно тъпото тържество и да забрави, че някога е искала да се омъжва за бранд. Възможно ли бе наистина да се е влюбил в това празноглаво момиченце? Е, трябваше да си признае, че само и се беше сторила празноглава сега изкреше от остроумие и самочувствие. Как можеше човек да се роди с такива невероятно зелени очи? Не, решително отсече Дафни. Това ще ни бъде третата кола. Ела, любов моя. Намеси се Брант. Да ти покажа онова стъкло в спалнята, особено след като започвам да си се представям в провинцията, обкръжен от деца и коли. Мат се насочи към бара и Марси остана с подлата вещица госпожа Спаркс. Моята скъпа Дафния е станала много бърза в отговорите. Не мислиш ли? Бранд ги нарича залпове. Надявах се да си малко по-високо ниво, Марси, пък стрелите ти хич ги нямаше. Когато за първ път я видях, тя не можа да обели нито дума. Оправда се Марси тъжно. Държа се като пълна глупачка и просто не можех да си представя как Бранд се е хванал с нея. Винаги съм казвала, че нещата се променят. Клоя потупа по рамото. Стегни се, скъпа. Забрави и прости. Ти си умно, момиче. Не рита и срещу ръжена. Марси измърмори нещо нецензурно. Знам. Това помогна ли ти? Много сте лоша, Лелюкло, знаете ли? Аз? А? Спомням си, че господин Спаркс обичаше да казва. Е, няма значение, нали? Ето го това страхотно момче тайни. Много странно име. Извини ме, Марси. И запомни... Ти си прекалено умно момиче, за да продължаваш да залагаш набита карта. Бранд наблюдаваше как жена му лежи по гръб и гледа огледалния Таван. Какво си мислиш, мила моя? О, отговори тя възторжено. Че мога да те виждам целия, когато. Млъкна и му се усмихна много значително. Той леко потрепери от картината, която си представи. За да се разсея, забеляза. Много добре се справи с Марси. Да! съгласи се Дафни, изненадана от самата себе си. Наистина, изобщо нямаше нужда от мен. Тя вдигна вежди. Реших, че вече ти е омръзнало да играеш ролята на странстващ рицар в словесните ми дуели. Бранд прекара ръка през косата си. Аз не съм на себе си. Не обръщай внимание какво ти говоря. Дафни се изправи на колене на леглото. Струва ми се чух Лойд да вика, че пуска филм с твой матч. Да отидем да го видим, а... Ти, май, наистина харесваш футбола. Нямам търпение да дойде август и да започнат демонстрационните мачове. Ще викам за теб до прегракване. Но имам още толкова да уча. Трябва да поговоря с Маторсън. Искам да разбера някои неща за защитата. Например, откъде знаят какво да правят, когато предният защитник подаде централен пас. Тя продължи да говори и излезе от стаята, като мислеше, че той върви след нея. Бранд поклати глава. Дафни се променяше толкова бързо, че му беше трудно да свикне. Спомни си момичето, което бе срещнал преди два месеца. Кой по дяволите й бе говорил за централен пас? Представи си я как кара поршето му и потрепери. На следващата вечер, когато излязоха от един френски ресторант, в очите им блесна светкавица. Ръката на Бранд веднага се обви покровителствено около кръста на жена му. Бяха същите двама мъже, които преди време ги бяха заловили в гаража. Хей, госпожо Ашър, този път ще ни кажете ли нещо? Бранд се ядоса е и сви умруци, а Ладафни го изпревари. Здравейте, момчета! Усмихна се тя любезно. Радвам се да ви видя отново. Вече не се ли криете по гаражите? Единият се направи, че не е чул последното изречение. Всички трябва да ядем, отвърна той. Сигурно вие, наследниците, вечеряте в най-хубавите заведения. Утре Бранд ще ме заведе в един мексикански ресторант. Обожавам тако. А какво е вашето любимо ястие? Аха, зарадва се Дафни, когато не получи отговор. Май му затворих устата. Другият направи още една снимка. Какво мислите за всички жени, които вашият съпруг е имал? Той има отличен вкус. Мисля да им изпратя съболезнователни телеграми. Господа, намеси се Бранд. Струва ми се, че вече трябва да сте доволни дав да си вървим. Всичко, което му трябва на човек, е самочувствие. Забеляза тя и се опита да се сгуши по-близо до него, но в поршето не успя. Той натисна гъста, без да каже нищо. Дафни се бе справила с тях блестящо. Нали искаше да се приспособи, а не да се плаши и да й се връзва езикът пред хора. Смъмри се той. Но някак си чувстваше, че вече не владее положението. Престани, Държиш се като куче, което си пази кокала. Когато най-после стигнаха от дома си, откриха, че Леля, Клой и Уинтерспун още не са се прибрали. Да си лягаме, предложи Бранд. Добре, съгласи се тя и очите й светнаха. Не я изчака да се съблече. Смъкна дрехите й, хвърли я на леглото и превърна цялата си неувереност в дива страст и демонстрация на превъзходство. По дяволите! изруга той, когато дишането му се поуспокои. Изобщо не се бе интересувал от нейните желания и сега се чувстваше като най-долен тип. Очите й бяха затворени. Дав, повика я тихо. Прости ми, отдръпна се и внимателно я привлече към себе си. Няма да те оставя да избягаш от мен. Не разбирам, произнесе Дафни най-после. Аз също, призна Брант. Но ще направя всичко, за да те накарам да забравиш какъв грубиян бях. Той призова на помощ целия си опит, за да й достави удоволствие и когато успя. Отново изпитал нази странна смесица от мощ и чувство за контрол. Дафни бе като в някаква мъгла. Чувстваше се като изтискан парцал. Добре ли си, мила? Чу го да шепти в челото й. Ръката му голяма и топла. Все още бе върху нея и леко я галеше, като че ли искаше още нещо. Но тя нямаше какво повече да му даде. Чудеше се дали някога е разбирала мъжете и специално този мъж. Успя да кимне и заспа изтощена. 17 глава. Подяволите. Спрете. Искам дървото да се оформи, не да се окастри. Дърварят изключи електрическата си резачка и погледна към лорд Аша Руд. Какво казахте, сър? Бранд понижи глас. Аз ще ви показвам клоните, които искам да изрежете, става ли? Дафни, която идваше от току-що разцъфтялата си розова градина, спря и се усмихна. Дърварят Томи Орвил изглеждаше обиден. Бранд посочи търпеливо към един доста изсъхнал клон. Бе толкова красив. Носеше червено-бяла блуза от екипа на звездите и силно избелели и тесни джинси. Страста бе много хубаво нещо. Доволна бе, че я бе открила на време. Веднъж след като се възстанови от съпружеското опиянение, Както тя го наричаше, попита Бранд дали винаги е така и ако да, защо хората изобщо се развеждат. Той е изгледа лениво и отговори, че тя е най-щастливата жена на света, защото ти си най-великият любовник на света ли. Засмя се Дафни. Нали ще гласуваш за мен? Докато тя обмисляше някакъв остроумен отговор, той нежно започна да гали онова чувствително място точно под ясното ухо. Предавам се, прихна Дафни. Ти си всичко най-велико на света. И ти не си лоша, бомбонче. Но сега, като го гледаше, тя се зачуди дали на него му е толкова приятно с нея, колкото на нея с него. Затворени бяха в Аша вече три месеца Бранд определено изглеждаше доволен. Възстановяването на имението отнемаше много време, обаче те и пътуваха. Веднъж до Глазгол на гости на Леля Кло, веднъж до Йорк, веднъж до езерната област, за да посетят езерото Айдмир. Той бе очарован от нейните разкази за историята на всички места, който посещаваха. Най-много му хареса Стоунхендж, като огромни футболисти, скупчени на едно място. Бе нещо като продължение на медения и месец. Електрическата косачка отново замлъкна, този път окончателно. Томи внимателно слезе от дървото и въпросително погледна към Бранд. Това е всичко, благодаря ви. Добра работа свършихте. Хей, Дав, ти какво мислиш? Чудесно е. Поздрави сестра си от мен, Томи. Разбира се, Дафни. Радвам се, че наемаш местни таланти. Обърна се тя към съпруга си. Това беше най-лесното. Все пак добре, че дойдох на време, за да спася дървото. Какво става с твоята розова градина? Ела да видиш. Хвана го за ръка и се забърза да изравни крачка с него. Можем ли да си позволим да наемем градинар, за да я поддържа докато сме у дома? по дома, помисли той и се усмихна. Значи сега Нью Йорк беше за нея у дома. Да, ще го уредим. Сигурно ще трябва да продам барлогата и поршето, но розите са важно нещо и не бих. Дафни го смушка. Аз ще платя, що ми стегля част от вложенията си. Хеме, добави тя, тя като прокара ръка по ребрата му. Обаво, в следващия миг изпищя. Ръката му се бе пъхнала в деколтето й. Бранд, престани. Ами ако някой, Просто си връщам услугата, госпожо. И ти не си лоша. Усетия как се забърза и се усмихна лукаво. Сигурна ли си, че точно сега искаш да ми покажеш розите си? Би могла да ме поканиш да си поиграем в една друга прекрасна градина. Ти си ужасен. А значи все пак в училище си прочел някоя и друга гръцка пиеса. Добре време е да се разправя най-после с теб. Стори го за негово приятно изтощение. Дафни стана от леглото и остави Бранд проснат по гръб Красив и заспал. Също като в Хавай, помисли тя, разглеждайки го на избледняващата светлина. Сега със сигурност знаеше повече за тези неща. Вече не беше наивно момиченце. Покатери се обратно на леглото, наведе се на колене и лакти и го обсипа с целувки. Той измърмори нещо на сън, но Дафни продължи да го целува. Стресна се едва когато той се обади тихо. Какво ли ще сготви Уинтерспун за вечеря? Нямам никаква представа. Отвърна тя и се притисна по-близо до него. Секс и храна. Това ли е всичко, за което вие, спортистите, мислите? В момента само за храна. Бих изял всичко, което не скача по чинията ми. Духът ми желая и друго, но боя се само той. Обичам духът ти, прихна Дафни. И всичко друго. Хубаво. Утре заминаваме за Париж. Например, за една седмица. А. Брант. Тя се хвърли върху него. И положи една звучна целувка върху устните му. В края на краищата, в Париж има толкова много красиви градини. Не те е срам. В средата на юни Дафни се върна в Нью Йорк с смесени чувства. Това бе реалният свят, а тя съвсем не беше сигурна, че е готова за него. За удоволствие и на двамата пътуваха с Конкорд и пристигнаха скоро, след като излетяха от Лондон. Сър, мадам, посрещна ги Уинтерспун. И им поднесе табла със специални предястия за добре дошли. Той се бе върнал една седмица по-рано, за да подготви всичко. А шампанското попита Бранд. Шампанско! Възкликна Дафни. Пиршество ли ще правим или какво? Почти. Усмихна се той. Да пием по една чаша и ще ти покажа нещо. Нещото се оказа нов Мерцедес, сребрист, с черни кожени седалки. Тя погледна първо колата, после съпруга си. Значи за това бяха онези загадъчни разговори по телефона. Аха! И всичките ти подпитвания какво харесвам. Аха! Ако си спомняш, питах те обикновено след някоя страстна нощ. Знам, че тогава не си толкова подозрителна. Много подло, Бранд, много подло. Признавам, трябва да измислиш име на колата и да ме повозиш. Докато дойде време, той да заминава за тренировачен лагер. Почти всички звезди, и съпругите им се бяха возили в Гуендолин. А колата и Дафни бяха добре познати на портиера Макс. Иска ми се да можем да отидем и ние на лагера. Подхвърли един ден с въздишка Дафни на Тифи Ричардсън, докато пътуваха с Гуендолин към къщата на Тифи в Уестчестър. Едно време и на мен ми се искаше. Потупа Тифи по коляното, но Гай ми обясни, както сигурно и бранд на теб, че там нищичко не може да се прави защото са затворени на края на света, а след тренировка са полумъртви. И все пак, липсват и знам, ала няма да е задълго. Демонстрационният матч срещу лъвовете е на 14 август. Ще ги смажем, заяви Дафни с чувство. Тяхното нападение разчита предимно на бързите контраатаки, а защитата им издиша при далечни пасове. Тайни ми каза. Леле, Даф, ти наистина много си навлязла в футбола. Обичам тази игра, вярно е, и си купих много книги. А и Брант има огромна колекция от видеозаписи на мачове. Много говоря, нали? Не, съвсем не, засмя се Тифи. Приятно ми е да слушам английският ти акцент, когато говориш за футбол. Кажи ми, продължи тя след кратка пауза. Харесва ли ти брака с Брант, с бившия плейбой ли? Мисля, че бивш е точната дума. Дафни се загледа в пътя пред себе си и прехапа устни. Според мен въпросът би трябвало да бъде дали на него му харесва брака с мен. Той е джентлмен, нали знаеш? Винаги прави и казва каквото трябва. Държи на думата си и така нататък. Не, повтори Тифи. На теб харесва ли ти да си омъжена за него? Дума, зачуди се тя на ум. Каква дума? Мисля, отвърна Дафни с тежка въздишка. Че аз много го обичам. Радвам се да го чуя. Бранд заслужава най-доброто. И мисля, че това си ти. Най-доброто. Аз съвсем не съм сигурна. Както ти казах, Брант е джентълмен. И никога не ми е казвал, че ме обича. Тя се замисли за всичките му любовни думи, изплъзващи се понякога в моменти на страст. Но никога не го е признавал, например, по време на вечеря с Уинтерспулн. Е, ти също, глупачке! Обаче бе искала да го каже. Страхливка, ето това беше тя. Той бе такъв джентълмен, че сигурно щеше да го повтори след нея от любезност и за да не я наскърби. Вече не се страхуваш от Марси, нали? О, не! Срещнах я миналата седмица в театъра. Аз бях с майката на Бранд и тя се държа много мило. Беше страхотна, майката на Бранд, де, имаш късмет. Моята свекърва е тип мъченица. Изкарваме от нерви. И разбира се, винаги когато дойде, се държи с Гай все едно, че е дар от Бога после две седмици е нетърпим. Поговориха за двете деца на Тифи и работата й като специалист по вътрешно обзавеждане. «Ще отидеш ли в Детройт за мача? Попита Дафни. «О, не! Това е само демонстрационен матч. Гай ще играе най-много две четвъртини. Сам иска да пусне новите момчета. Дори Бранд няма да играе толкова много. Еван Мърфи трябва да добие известен опит като преден защитник. Да, знам. В случай, че Бранд се контузи, помисли Дафни мрачно. Но аз ще отида. Струва ми се, че дори Уинтерспун иска да опита. Казва, че било ужасно варварско. Ала го видях да чете някои от моите книги. Английският иконом, засмя се Тифи. Потресаващо, нали? Дафни прекара последната седмица преди завръщането на Бранто от тренировъчния лагер при Алис Ашер в Канетикът. И един горещ следобед едва не намери смъртта си на малка пресечка в Станфорд – както разказа по-късно на Алис в болницата. Засечеме някакъв камион с бира, като се опитвах да избягна едно момченце с велосипед. Не е честно. Какво ли ще каже Бранд? Обърна изпълнените си с тревога очи към свекърва си. Нищо ми няма честна дума. Нали няма да му се обадиш? Шеше те, не говори скъпа. Голям късмет имаш, само няколко натъртени ребра и леко сътресение. А аз, разбира се, вече му се обадих ти доста време беше между живота и смърта. Ох, по-добре да не беше. Само това му липсва. Той трябва да се съсредоточи върху футбола, а не да се разстройва заради мен и Гуен. Ако Гуен изглежда така добре, както ти, любов моя, дума няма да кажа. Брант! Той се приближи към леглото, наведе се и внимателно огледа лицето й. Как си, шофьорки? Не бях аз виновна, възмути се тя. Направих всичко както трябва и ако не беше онази глупава бира. Бран целуна подпухналите юсни. А Алис казва, че Гоен е пълна развалина. По-късно ще я погледна. Сега не се тревожи за нея. Хвана ръката й и е разсеяно я погали. Какви са тези глупости, че си щяла да ме разсееш от футбола? Не ставай глупава. Ти си моя жена. Ами мача с лъвовете. Проплака Дафни. Трябваше да гледате записи на техните мачове да обсъждате стратегията. Оставих това на Еван Мърфи, който изгаря от нетърпение. Харесва ми синината над дясното ти око. Придава ти малко закачлив вид. Говореше весело, защото вече се бе срещнал с лекаря й и знаеше, че всичко е наред. Ома ми изкара да знаеш. Тя погледна окорително към Алис. Не трябваше да го безпокоиш. Нали съпрузите са за това, миличка? Сега ще ви оставя за малко сами. Но не стой дълго, Брант. Има още остатъци от сатресението. Звучи като остатъци от ядене. Засмя се давни. Той изчака, докато майка му затвори вратата. После седна на края на леглото, отметна чершафа и вдигна нощницата й. «Какво правиш?» Изненада се тя. «Какво ли бе намислил?» Тук, в болницата, пред всичките тези сестри, които сновяха наоколо. «Ребрата ти!» Обясни кратко Бранд и ги отви. «Бива си ги!» Заключи накрая като огледа виолетовите и жълти ивици по тях. Беше слабо да се каже, че телефонното обаждане на майка му го оплаши. Той стина, вцепени се и се обля в студена пот, докато Алис най-после успя да го накара да повярва, че Дафни е добре. Ще успея да дойда на демонстрационния матч, обещавам. Няма да те изоставя. Бранд погледна за миг плоския и корем и внимателно я зави. Ще видим за мача. Отвърна той и за миг затвори очи. Чудеше се дали трябва да й каже, че е пометнала. Не, това нямаше да промени нищо, а би я е накарало да се чувства виновна. Съвсем ранна бременност, обясни докторът. Втори месец. Тръсна глава и си повтори, че е прав. Почувства как пръстите й се свиват около ръката му. Какво има, Бранд? Сигурно си много уморен от пътуването. Защо поне веднъж не помислиш само за себе си? Кой го интересува дали аз съм уморен или не? От острия му тон тя понечи да се надигне, но главата от мастително я заболя. Мен ме интересува, каза тихо. Много ме интересува. Той забеляза проблесналата в очите и болка и се надигна. Време ли е за болко успокояващото? Сигурно, призна Дафни и бавно обърна глава към него. Ще говоря с сестрата. Сега си почива и скъпа, а до вечера ще дойда пак да те видя. Ще погледнеш ли, Гоен? дори ще се погрижа да й дадат болко успокояващо. Даф е имала късмет, голям късмет, помисли Бранд по-късно, когато видя Мерцедеса. Камионът го бе ударил от към страната на шофьора. Отново се изпути. Ала влажният климат в канетикът нямаше нищо общо с това. Три дни по-късно той замина отново за тренировачния лагер с обещанията на Дафни, че ще остане при майка му и няма да се тревожи. И без това нищо друго не можеш да направиш я Бранд. Гуендулин ще е готова чак след седмица. Тя силно го прегърна и направо примижа от болката в ребрата. Той я е погали по гладката буза. «Ще ти се обадя до вечера, скъпа!» Същия ден, след обед, Уинтерспун заключи барлогата и пристигна в канетикът. «Вие ще се грижите за госпожица Дафни!» Нареди той на Алис Ашър. «А аз ще се заема с готвенето. Не мога да си представя, че само ме изкомандва...» и аз свих знамената и напуснах бойното поле. Призна Алис по-късно пред Дафни. Уинтерспун е тоталитарист, но има добро сърце. Усмихна и се Дафни. Знаеше, че не бива да се смее. Все още я е болеше. През следващата седмица Алис имаше и други поводи да се чуди. Дафни бе толкова неуверена в себе си, ала постоянният поток от посетители и всичките съпруги на футболисти я накараха бързо да осъзнае, че хората много обичат снахай на 13 август, когато влезе в стаята й, примигна от изненада. Дафни си събираше багажа. Заминавам за Детройт да гледам мача на Бранд. Съобщи тя с нетърпящ възражение глас. Не трябваше ли да поговориш с доктора? След половин час Уинтерспун ще ме закара до летището. Аз съм съвсем добре, Алис, честна дума. Но какво ще каже Бранд? Той не знае, намигна и Дафни. Това е изненада. 18 глава доктор Лоури закъсняваше и Дафни прелистваше с писанията в чакалнята. Нито едно спортно, помисли с раздразнение. Госпожа Ашър. Да, вдигна тя поглед към сестрата. Доктор Лоури ще дойде всеки момент. Бихте ли минали в кабинета? Дафни послушно влезе в малката стерилна стая и седна на единствения стол. Сестрата й подаде един хартиен халат и започна да подготвя инструментите. Защо трябва да обличам това нещо? Попита Дафни. Налистава дума само за ребрата и за главата ми. Доктор Лоури ще иска да ви направи и кратък вътрешен преглед. Но защо? Преди 6 месеца ми правиха пълни следвания. Сигурно иска да провери дали всичко е наред след спонтанния аборт. Спонтанен аборт ли? Повтори тя и не позна гласа си. Сестрата я е погледна и се усмихна. Няма за какво да се безпокоите. Това е елементарна операция, а и вие бяхте едва във втория месец. Сигурна съм, че вече сте добре. Тя потупа Дафни успокоително по рамото и излезе. Дафни се преоблече като автомат в странния хартиен халат и приседна на ъгъла на гинекологичния стол. Загубила съм детето си, а никой не си е направил труда да ми го каже. Мили Боже, та да аз дори не знаех, че съм била бременна. Припомни си последните седмици преди катастрофата и осъзна, че е пропуснала един цикъл. Но не се бе замисляла за това. Пък, и се чувстваше съвсем добре. Загледа се с невиждащи очи в бялата стена. Дали Бранд знаеше? Добър ден, госпожо Ашър. Браво, вече изглеждате съвсем добре. Защо не сте ми казали, че съм пометнала? Попита Дафни без излишни предисловия. Лоран Лоури знаеше, че не беше правилно това да се пази в тайна от Дафни. Не трябваше да се остави Бранд Ашер да я убеди. А Джейн Когинс, бъбривата и сестра, неволно бе изплюла камъчето. Тя въздъхна и седна, като обмисляше всяка дума. Вие доста време бяхте в безсъзнание. Започна накрая, като реши да поеме цялата отговорност върху себе си. Попитахме свекърва ви дали сте бременна и тя каза, че разбира се не сте. Това е задължително преди да се правят рентгенови изследвания. Пометнали сте в резултат на катастрофата, но след серията снимки все едно щеше да се наложи да направим аборт. Съжалявам, госпожо Ашер. Дафни кимна мълчаливо. Ти си го направила, глупачка такава, в проклетата катастрофа. Знаеше, че рентгеновите лъчи са вредни за бременните. Изтърпя прегледа, като отговаряше едносрично на въпросите на доктор Лоури. Облечете се и елате в кабинета ми, каза лекарката, когато приключи. Дафни кимна, изчакая е да излезе, смъкна се от масата и започна да се облича. Когато вече седеше срещу нея, едва се сдържаше да попита дали Бранд знае. Ала се страхуваше от отговора. Разбира се, че не знаеше, иначе щеше да й каже. Ребрата ви са съвсем добре. Вече не приличате на чуждестранно знаме. Казвате, че нямате и главоболие, значи можем да приемем, че и там всичко се е възстановило. Доктор Лори замълча за миг, почуквайки с химикалката си по бюрото. Ако искате отново да забременеете, бих ви посъветвала да почакате поне три месеца. Тялото ви трябва да се възстанови. Ще почакам по-дълго. Отвърна Дафни. Футболният сезон започва след две седмици и не искам да пътувам бременна из цялата страна. Имахте ли представа, че сте бременна? Дафни поклати глава отрицателно, без да я поглежда. Е, случват се такива неща. Бъдете благодарна, че е било съвсем в началото. Колкото до сексуалните отношения с вашия съпруг, препоръчвам да изчакате още около седмица. Лекарката се изправи и протегна ръка. След три месеца отидете при доктор Мейсън в Нью Йорк. Тя ще ви направи контролен преглед. Успех на вашия съпруг и на звездите. Разбира се, помисли Дафни. Лесно и беше на нея. Успех на целия отбор. Случаят е приключен. Много лошо, но всяко зло за добро. Тя примижа срещу ярката слънчева светлина. Нямаше да каже на Бранд. Не можеше. Не знаеше как ще реагира. Дали свекърва и знаеше? Нямаше да я пита. Нямаше да спомене пред никого. Всичко вече бе свършило. След време и тя щеше да го забрави. Добре ли сте, госпожо? Попита Уинтерспун и отвори вратата на колата. Какво? О, да! Добре съм! Съвсем добре. Лъвовете дори не се опитаха да играят, помисли Дафни с отвращение. Когато се чу последният съдийски сигнал, звездите биха с 35 на 7. Бранд игра великолепно и коментаторите не спираха да хвалят таланта му и силния му удар. Тя вика до прегракване. Не седна при другите жени, повечето съпруги на новаците в отбора, защото не искаше някой от играчите да погледне на там, да я види и да каже на Бранд. Слезе от трибуната и отиде пред съблекалнята на звездите. Усмихна се, като си представи изражението на Бранд. Един мъж я заговори. Вие съпруга на някой от играчите ли сте, госпожо? Тя се обърна и му се усмихнала чезарно. Да, аз съм госпожа Ашер. А, английската наследница. Зарадва се той на неочакваното си откритие и гласът му се издигна на половин октава. Не, английската съпруга. Голям провал за лъвовете, нали? Сякаш играеха на пиян Морков. Очите й светнаха. Бранте е в отлична форма. Толкова е грациозен. Топката е като продължение на ръката му. И бяга бързо като крило. А трите гола на Лойт. Сигурно скочи поне 3 метра. Тя продължи да обяснява на все по-възхитения си слушател подробностите от стратегията, изпълненията на отделните играчи, очевидния развой на резултата. Тази година ще отидем на финала за Суперкупата. Ще видите. Мак Драйфус пишеше колкото можеше бързо. Това момиче бе истинска находка. Познаваше играта. И беше англичанка. Интересно, много интересно той махна на колегата си Тим Малолни. Никой от тях не бе имал намерение да пише репортаж за демонстрационния матч. Леле, какъв удар! Когато Бранд най-после се появи на вратата на съблекалнята, бе посрещнат от възторжено усмихнатата си съпруга, която се хвърли в прегръдките му. Целуна я и чу штракването на фотоапарат. Страхотна игра, Бранд. Поздрави го приветливо, Мак. И страхотна жена. Радвам се, че се запознахме, госпожо. Другите играчи се струпаха около Дафни и Брантия чуда им предава последните новини за здравето, настроението и мислите на техните жени, деца и домашни животни. Видя как Мак Драйфус се върна обратно, прикован в нея поглед. Като е слушаше да хвали всеки от играчите за определено изпълнение, когато е бил ключовата фигура, той самият се зачуди дали тя изобщо някога забравя нещо. Момчетата засияха. Мина още половин час, докато останат сами. Дафни отново го прегърна. «Обичам Детройт!» – възкликна тя. «Искам да останем още един-два дни и да посетим някой от автомобилните заводи. Много ме изненада!» – обади се Бранд, когато успя да вземе думата. «Нали?» – усмивката й бе слънчева и открита. «Сигурна ли си, че си добре?» – Уинтерспун ме одобри. Ти беше наистина блестящ. Толкова беше вълнуващо да те гледам на живо как играеш. Вече уредих до една седмица да получим запис на мача. Но знаеш ли, това ново правило за пресичане на паса може в началото да създаде някои проблеми. Трябва да напомнеш на момчетата да поглеждат към топката, преди да затрупат нападателя. Когато изсвириха на Дани, той се вбеси, ала това си беше по правилата. Бранд спря за миг и я погледна. Променила си се, знаеш ли? Само известно време не ме стиска и толкова силно. А, Дафни се усмихна и обвира це около кръста му. За нейна изненада, Очите му потъмняха от тревога. «Ребрата ми са съвсем добре», поясни тя. «Моля те вече няма за какво да се безпокоиш». Бранд не мислеше за ребрата й, обаче тя нямаше как да го знае. «Господи, колко съм щастлив, че те виждам!» Въздъхна той и силно я е целуна. «А сега ще получиш от съпруга си първата доза болки след мача. Целия ще те разтрия», обеща Дафни. «Затрупаха те само веднъж. Заболяли те?» не е нещо, което малко нежни женски грижи да не могат да оправят. Искаш ли да си поиграеш във ваната с мотора, моето момиче? Дори няма нужда да ходим в Калифорния. Това разбира се бе грешка. Дав неизвестно време, разтрива раменете му, но когато се бухна при негова водовъртежа, Бранд простена на ум. Расей с нещо и себе си, и нея, идиот такъв. Мама, добре ли е? Хеме! А да, много е добре и ти праща поздрави. Кло се обади и ти пожела успех, а Уинтерспун каза, че ще гледа мача по телевизията. Изобщо не ме боли, мислеше Дафни. И от няколко дни не ме е боляло. Не, нищо не ме боли. Онова, което и каза доктор Лоури, бе само предложение, или поне сега така и се искаше да го разбира. Желаеше съпруга си, много го желаеше и не правеше никакви опити да обоздае нарастващата си страст. Освен това пиеше хапчета, така че нямаше как да забременее, преди опасността да е минала. Ръката се плъзна по гърдите му. Дав не дей, процеди Бранд през зъби. Защо? Не ти ли липсвах? Уморен съм. Моля те, мила, не тази вечер. Чувствам се съвсем скапан. Разбирам, промълви Дафни, но той забеляза объркването в погледа й. Изруга я яростно на ум. Измамата създаваше сериозни проблеми. Ето, готов бе да й се нахвърли. Ала не биваше. А тя не знаеше, че не бива. Подяволите. Радвам се, че дойде. Пое дълбоко въздух Бранд. Мак Драйфо сигурно почти се е влюбил в теб. Видях как замаяно те гледаше. След като изтърси онази глупост за английската наследница, искаше само да си поговорим за мача. Е, поговорихме си. Сигурно съм му досадила до смърт. Той спортен журналист ли е? Да, в Чикагския вестник Сън. Да излизаме от тук преди да сме замръзнали. Дафни настоя да го избърше и до край подложи на изпитание волята му. И спеше без нощница. Овисе около него и Бранд изпъшка. На другата сутрин, когато седяха в леглото с табли на коленете си и Бранд пиеше кафе, прелиствайки спортните страници на Детройтския вестник, внезапно стави чашата си много бавно и много внимателно. Имаше голяма снимка на Дафни, която го целува, а надписът отдолу гласеше «Английска съпруга, истинска американка». «Божичко!» – възкликна той и подаде вестника на Дафни. «Това е игра на думи, нали?» – попита тя. «Това за истинската американка». «Да!» – Мак обича такива неща. «Я и Брант. Дафни Ашър вероятно дава съвети на съпруга си, както и на останалите играчи от звездите. Нейното разбиране за играта е поразително, особено като се има предвид, че за пръв път е чула за американски футбол само преди 6 месеца. Обърнете внимание, треньори! Дафни замълча и набързо прегледа останалото. Не мога да повярвам, той практически ме е цитирал. Та това е лудост, върна му вестника. Бранд го прочете. Чувстваше се леко замаян. Знаех, че учиш бързо, но чак до там. Доста чета, обясни тя скромно. И гледа много филми. Изглежда, светът ужасно бързо се променя. Поне моят свят. Да, съгласи се Дафни и хапна от пържените яйца. Ти си вече женен образ. Трябва да се промени. Образ, помисли той. След колко време, щеше да изчезне и английският ти акцент. Радваше се на растящата и популярност сред журналистите домача с кълбоите. 19 глава. Бранд уморен, и натъртен след тежкия мач срещу кълбоите, който загубиха, стоеше пред Дафни и я гледаше, без да може изобщо да разбере какво му говори. Така че отначало ще правя интервюта, а после през сезона, ако всичко върви добре, направо ще ме включат в коментара на полувремето. Толкова развълнувана, че едва успяваше да говори свързано, тя замълча за миг и продължи. И няма да повярваш. Може би, само може би ще бъда първата жена, която ще прави преки коментари по време на мача. Джона Мат, Франк Гифърт. Господи Дав, спри за малко. Той тръсна глава, за да се осъзнае. За какво по дяволите говориш? Някаква телевизионна компания ти е предложила работа, като спортен журналист ли? Да. И искат първо да интервюирам съпруга си, Бранд Танцьора. О, Бранд, представяш ли си? аз ще те интервюирам и ще можем да говорим за всички играчи и как ще отидете на финала за суперкупата. Господин Ервинг каза, че не вярвам, прекъсна я е той. За какво по дяволите ще ти предлагат такава работа? Едно чисто уиски сър. Какво? О, Уинтерспун, благодаря. Слава богу, че го бе сипал двойно. Точно това ви трябва, за да се разсее напрежението, сър. Поне за начало. Бранд пресуши чашата и изтри уста, сопакото на ръката си. Отивам във ваната, съобщи той. Да разсея още напрежение. Дафни премигна към гърба му и отвори уста. Ала бе изпреварена от спокойната забележка на Уинтерспун. Знаете как е той след матч, госпожице Дафни. А и при мелето в третата четвърт, онзи грубиян сигурно му е раздрусал вътрешностите. Но това е важно. Тя се втурна след мъжа си. Камбанята водеше пътечка от дрехи неволно се усмихна. Чорапите винаги бяха последното нещо, което Бранд сваляше, особено левият. Той стоеше пред огледалото и внимателно разтриваше рамото си. Дафни отново се въодушеви. Трябва да поговоря с момчетата от средната линия. Сви усни тя. Най-вече с Фил. Остави такава дупка. Затова те направиха на сандвич. Дафни! Заговори Бранд и тя го зяпна. Винаги и викаше Даф. Няма да говориш нито с Фил, нито с който и да е друг. Разбрали, ти просто си уморен и раздразнителен. Реши Дафни и майчински го потупа по рамото. Ела в ваната. Уморен съм. Обаче не съм пет годишен. Сега защо не идеш да се посуетиш около Интерспун? Можеш да му предложиш да бъркаш картофите вместо него. Тя замръзна и при очи. Няма нужда да бъдеш груб. Освен това не се суетя. Опитвах се да се отнеса с разбиране. Той се отпусна във ваната и затвори очи. Е, доколкото схващам, няма да ми се наложи да търпя още дълго разбирането ти. Какво имаш предвид? Брант отвори едното си око и я видя да стои до ваната с ръце на кръста. Това значи, че ако приемеш тази работа, ще престанеш да бъдеш моя жена. Какви глупости говориш? Разбира се, че съм твоя жена. Ако не бях, едва ли някой би се интересувал какво имам да кажа. Независимо дали мога да различа пъпеш от футболна топка или не. Пъпешът е единственото, което различаваш и се радвам, че най-накрая осъзна, защо някой ти предлага каквото идея. А, сега разбрах! Кип на Дафни. Ако не беше великият бранд Ашър, съкратено от Ашърут, както вие, американците, съкращавате и кълцате всичко, и до сега щях да броя яйца, да подкастрям рози и да се страхувам от сянката си. Наистина си разбрала, а сега били ме оставила на мира. Тя грабна една кърпа и го замери. Той е смъкна от лицето си и я хвърли на пода. Ето кой бил годишен, промърмори Бранд. Няма да си тръгна. Процеди Дафни през зъби. И започвам да си мисля, че би било просто прекрасно да не трябва да понасем проклетите ти болки след всеки тъп мач. Няма да ти се налага, ако приемеш работата. Тогава няма да имаш време и за телеграми. Ще печеля много пари, Бранд. Бих могла да си позволя, дори от време на време, да ти се обаждам по телефона. Аха, ето значи какво било. Колко още кредитни карти искаш? Колко още хартийки, които да доказват, че струваш нещо? Струвам нещо от мерзавец такъв. Пак се върна в 19 век. Той въздъхна. Защо толкова те дразни, че аз изкарвам хляба в това семейство? Живеем съвсем прилично. Гуен ще е готова след нула време. Не разбирам защо всичко това не те ужасява. И изобщо не става дума, че ти печелиш всичките пари. Какво искаш да потъна като камък в езерото ли? В блатото. А ти си толкова камък, колкото аз съм хокеист. Бранд се изправи и посегна към хавлията. Искаш ли да бъдеш една добра жена и да ми изтриеш гърба? По-скоро бих ти прерязала гърлото. И на това му ви като удоволствие от семейния живот. Отивам си, заяви тя, Трепереща от гняв. Доколкото си спомням, вече няколко пъти, те помолих да го сториш. Той се изтри, хвърли хавлията на пода и излезе в спалнята. Просна се на леглото и скръсти ръце под главата си. «Още ли си тук? Така ли се държеше с Марси и с всички други жени?» «Не. Ако теб те нямаше, а Марси беше тук, щеше да прави всякакви приятни неща, за да ме накара да забравя заболките си». И аз мога да правя тези неща. Защо тогава не ги правиш? Защо само ми опяваш за глупавите си планове да печелиш слава и пари от моето име? Беше жестоко и Бранд го знаеше. Но следващите и думи го накараха да забрави всякакви опити за помирение, които му бяха дошли на ум. Върви по дяволите, Бранд Ашър. Не ми трябва твоето име. Мога да направя всичко сама. И ще го направя. Как можеш да си толкова глупава? Той скочи гневно. Ако не се бях съгласил да се оженя за теб, сега щеше да си там, където Лусила щеше да те е изпратила, вероятно секретарка в някоя прашна лондонска канцеларийка. Или пък погребана в глас гол при Леля Кло, докато горката жена се опитва да те омъжи за някоя невинна душа с кредитни карти и с професия, в която ти да се опитваш да се бъркаш. Можех да се омъжа за когото си поискам, да се бъркам. Просто не ти вярвам. Та ти ме молеше да се омъжа за теб. Ами, молил съм те. Признавам, отначало идеята ми се стори добра. Горката малка Дафни, безпомощна, несигурна, със са самочувствие на мокра мишка. Престани. Защо? Не е ли истина? Аз вече не съм несигурна. Мога да правя всичко и... Подяволите, дори не се научи да караш както трябва, та да не загубиш детето. Тя замръзна и в потресените й очи се изписа болка. Бранд яростно се изруга на ум. Бързо стана от леглото, Аладафни се отдръпна от него. Протегна ръка към нея. Дав, извинявай. Не исках да го кажа. Не си меря приказките и. Знаел си. Произнесе тя бавно. Обърна му гръб и скръсти ръце пред гърдите си. И не си ми казал. Трябваше да го науча от една сестра, която не може да си държи езика зад зъбите. Той се приближи и привлече скованото й тяло към себе си. Аз реших да не ти казваме. Лекарката смяташе, че трябва да знаеш но аз настоявах. Не исках да се чувстваш виновна. Извинявай, ала когато се ядосам, е не знам какво говоря. Моля те, дав прости ми, любов моя. Не ме наричай, любов моя. Прекъсна го Дафни следен глас. Нашето беше един старомоден брак по сметка и ти го знаеш не по-зле от мен. Действително ме спаси от гадния живот. Няма нужда да ми го напомняш. И си прав. Не мога да се възползвам от теб и от твоята професия, да се бъркам, да си пъхам носа, където очевидно не ми е мястото. Би предпочел да е бясна и да му крещи, осъзна Бранд, слушайки безизразния и глас. Чувстваше се като най-долен тип и имаше желание да гъвратне едно уиски чисто. Какво да й каже, какво да направи. Погалия по гърба. Дав за това предложение за работа, моля те, забрави всички глупости, които ти надрънках. Ти сама ще си решиш. Наистина. Тя усети как ръцете му се преместиха от гърба и към раменете и започнаха леко да я разтриват, после я притиснаха силно към него. Колко глупава е била да допусне, че и той като нея ще се зарадва на тази възможност. Брант изпълняваше своята част от сделката, отнасяше се добре с нея, оставаше и верен, дори когато тя се държеше като пълна глупачка. Но ето, че се видя какво всъщност мисли за нея – въпреки всичките му извинения сега. Разбра го. Бавно се освободи от него. Благодаря, промълви без да среща погледа му. Искаш ли да си починеш преди вечеря? Ще кажа на Уинтерспун да я забави, колкото пожелаеш. Мисля, че е печено, така че не би трябвало да е проблем. Той ме очи по малко да готвя. Да те повикам ли след един час? Бранд я пусна да си отиде и я проследи с поглед с чувството на пълно бесилие. Един час? Повтори тихо. Дафни не затръщна вратата. По-добре да беше. Не, просто се плъзна през нея като безплътен дух. Той отново се хвърли на леглото и се загледа в тавана. Защо просто не признаеш истината, идиот такъв, поне пред себе си? Тази ненормална реакция е защото се страхуваш да не я загубиш. Искаш я цялата, нейната жар, нейната възбуда, нейните грижи, нейното присъствие. Искаш да знаеш, че докато играеш, тя вика или свирка на трибуните. Страх те е да не те изостави. Ти я обичаш глупако. От това самопризнание му прилуша. Вярваше, че е иммунизиран и бе малко или много доволен от неясната празнота в живота си. Допреди Дафни. Чудеше се от кога я обича. Любовта бе подло нещо, хващаше човек в капана си, преди да е усетил, че се е излагал. О, да! Отдавна я обичаше, Алла бе прекалено сляп и безчувствен, за да го разбере. Понечи да скочи от леглото, за да го изкрещи пред нея. Не, пред цял Нью Йорк. Замръзна и тупна обратно. Сега за нищо на света не би му повярвала. Сега сигурно мислеше, че е високомерен и самонадеян тип, който не може да си представи жена му да има свой живот. Не, не беше това. Не, че се чувстваше с нещо заплашен от мисълта, че тя може да постигне успех. Спомни си Джейн, професионална манекенка, която на времето печелеше повече от него. Или за Корманд, компютърен гений. И Марси Елис, една много добра журналистка. Не, с две думи казано, просто искаше жена си до себе си. И какво направи? Хвърли аборта в лицето. Чак сега се замисли, защо не му бе казала, че знае. Ако, разбира се, вече не е знаела, че той знае. Отново видя болката в очите й. Не, Просто беше носила самотно нещастието си, за да не го разтревожи, за да го предпази, да не му причини болка. А вината? Не, това бе глупаво. Катастрофата не беше по нейна вина. А може би все още е несигурна в себе си и мисли, че ти ще я намразиш, ако научиш за аборта. Затова никога не е говорила с теб за това. Простена. Познаваше я достатъчно, за да разбира, че това е напълно вероятно. А може би искаше да се махне от него. След прекрасното му изпълнение в банята, може би нямаше търпение да подпише договора си с телевизионната компания. Може би не чувстваше нищо подобно на това, което чувстваше той. Когато след половин час излезе от банята, езикът му бе натежал като улово. Залогът бе прекалено голям, прекалено много имаше загубене за да се разбъбри, без да обмисли внимателно всяка дума. Единственото, което успя да каже, бе. Били дошла следващата седмица с мен в Хюстън за мача с нефтохимиците. Ще отидем на гости на Дъсти, Лили и децата, а може и да останем за деня на благодарността. Дафни вдигна поглед от варените си картофи, след като старателно избута магданоза към края на чинията. Уинтерспун обичаше зеленината. Почувства напрежението, излъчващо се от Бранд, въпреки че гласът му бе спокоен и безизразен. Загледа се в твърдите черти на лицето му, в високите мускули, в немирните вежди. Обичаше го до болка. Дафни? Да! отвърна тя най-после. Ще дойда. Гласът ти бе спокоен като неговия, но той видя неувереността в очите й. Какво да каже? Какво да направи? Щеше да й покаже любовта си в леглото. А после, сексът само отлагаше проблемите, не ги разрешаваше. Цяла вечер чувстваше разстоянието между тях. Чудесната и жизнерадостност, веселият и смях се бяха сменили с напрегната предпазливост. Играха карти на три ръце с Уинтерспун и новоизпеченият белотаджия гиби двамата. В края на краищата, сър, успокои го уинтерспун. Това са само 10 долара. Много по-късно, след внимателна и дълга любовна игра, Бранд гледаше лицето й, докато тялото й тръпнеше до неговото. Господи, колко си красива! Прошепна той. Дафни, която несъзнателно се бе борила срещу насладата, имаше чувството, че потъва. Бранд, аз искам да бъдеш щастлива. Продължи той. Искам да бъдеш щастлива с мен. Само една абсолютна глупачка би могла да е нещастна с него. Помисли тя замаяно. И аз искам. Прошепна безпомощно и силно го прегърна. 20 глава. Хюстън бе топъл, прекалено топъл, като за края на ноември, и толкова влажен, че след 10 минути косата на Дафни провисна на мокри кичури край лицето й. Лили! Дъсти! Леле и цялата фамилия! Дафни се усмихна. Първо Лили, после Дъстия целунаха, а Дани, Кит и Патриша затанцуваха около тях. Тя изостави смущаващите я мисли, преглътна нещастието си и се отдаде на буйните поздравления. Още ли търпиш тази моя сестра? чу тя Бранд да пита Зеци. Бранд, той момиченце е истински динамит. Хюстън нямаше да е същият без нея. Да бе старче, ще си я търпя. Ха! А защо не питаш мен, мили братко? Бранд се усмихна на красивата си сестра. Никога не ми е идвало на ум, че е толкова лесно човек да се справи с теб. Дъсти е истински мъж. Винаги съм знаел, че ще те вкара в пътя. Докато Лили го смушкваше в ребрата, Дъсти се обърна към Дафни. А как е нашето английско булче? Горе-долу две по четирибалната система. Кои две? Попита добродушно Дъсти. Никога не съм разбирала от комплименти. Засмя се Дафни. А аз не мога да си кажа приказката покрай тия палавници. Айде, деца, изчезвайте от тук. Бранд, оставаш ли с отбора и след мача? Да, а после с Дафни ще ви нападнем за два дни. Става ли? Готово. Веднага след мача с Лили сме ви замислили истинско тексаско барбекю. Но за Деня на Благодарността обещаваме да има пуйка и всякакви подробности. След още една серия прегръдки Бранд и Дафни се качиха на автобуса на отбора към хотела. В лаето се оказаха заобиколени от запалянковци и журналисти. Един репортер, с когото се бяха срещнали в Далас, я забеляза и се провикна. Госпожо Ашър, добре дошли в Хюстън, ще ми кажете ли прогнозата си за мача? Тя се сви до Бранд. Той почувства напрежението й и отново се изруга на ум. Много нежно и каза, върви, скъпа, ти си пълна с прогнози. Дай им това, което искат. Наблюдаваше я с крайчеца на окото си, докато говореше с друг журналист. Отначало без кована, ала скоро се оживи и Брант се усмихна. Като я видя да жестикулира, чу сладкия и смях, английския й акцент почувства гордост. Магар е такова, каза си. Тя е неповторима, а ти искаше да я вкараш в някакъв кълъп. По-скоро в сейф. Желаеше я само за себе си. Доповръща му се от отвращение към самия себе си. Скоро около нея се струпаха и другите журналисти, а след тях и са отборниците му. Това бе, може би, най-забавното интервю преди матч, което бе виждал. Дори сам Кърверели пърхаше като горда квачка край пиленцето си. Имаше само една лъжица катран в меда и името й бе Ричард Монро, голям спортен наблюдател от Лос Анджелис. Той бе заклет привърженик на мъжката хегемония в спорта и посиняваше от яд, ако някое момиченце се опитваше да си върти опашката край състезателите. Бран се отдели от футболистите, готов да се нахвърли върху него, ако се заеде с Дафни. А мъжът имаше намерение да направи точно това. Рич Монро бе видял изпълнението на Дафни и стисна злобно устни. Съгласен бе, че е хубава и чаровна, но по дяволите, ако иска да се показва, да стане манекенка. Проби си път между глупаците, които я бяха наобиколили, и попита «Липсват ли ви английските спортисти, госпожо Ашър?» Сезонът по ръгби сигурно е в разгара си. Не познавам английски спортисти, а за ръгбито нямам представа. Отговори Дафни и насочи слънчевата си усмивка и предпазливия си поглед към високия изпит мъж. Какво? извиси той саркастично глас. Искате да кажете, че сте изоставили всичките си ръгбисти заради нашите американски футболисти? О, не, помисли Дафни, този ме смята за някаква ненаситна любителка на мъже. Да, господине, наистина, обаче не мисля, че им липсвам кой знае колко. Какво ще кажеш на това, невъзпитан простак? Толкова ли са ръгбистите? по-малко гостоприемни от нашите футболисти. Сигурно сте познавали някой от тях в Англия. Не повече от 5-6, призна Дафни, молики се той да не забележи стиснатите и умруци. И те съвсем не са толкова. Гостоприемни, колкото да речем Лойд или Тайни или Гай, значи сте колективен играч. Забеляза Рич Монрос Молив върху бележника. Или по-скоро играчка. Колкото повече, толкова по-весело. Може би, господине, би трябвало да огледате по-внимателно моя съпруг, Бранд Ашер. Тогава, обещавам ви, няма да задавате повече такива неуместни въпроси. Чука Лойд изохка с престорено съчувствие и му се усмихна. Бранд бе до нея и тя добави. Съпруга ми, господине. Бранд се извиси над журналиста и той за миг изпита страх от нескрития убийствен блясък в очите му. По дяволите трябваше да я хване по-далече от дивия и съпруг. Дафни с удоволствие се оттегли да се полюбува от страни, как Бранд отряза противния нахалник по своя приятен и ужасяващо спокоен начин. Добре го изигра, Даф. Похвали я той по-късно. Искаш ли да му разбия главата? Само голямата му уста. Но ти вече го стори. Благодаря ти. Прегърна го, озари го със сладката си усмивка и Бранд осъзна, че тя никога не би допуснала каквито и да е проблеми между тях да попречат на играта му. Биха Хюстън с 21 на 14 в една шеметна четвърта четвърт, след която Дафни остана без глас. А Бранд, без здраво място, Дафни, трябва да поговорим. Тя се обърна от огледалото, току-що закопчала перлената си огърлица. Ти си най-ненаситният мъж още не съм се възстановила от последното удоволствие, а ти, той прекара ръка през косата си. Престани, Дав. Не говоря за това и ти го знаеш. О, да, знаеше го. За миг сведе поглед към елегантните си италиански обувки. Не искам да закъснеем за барбекюто. Когато се обадих на Лили, тя много се вълнуваше. Наистина, Бранд, Дъсти е изпратил лимузината, която вече сигурно е тук. Той се намръщи после въздъхна. Видял молителния й поглед и се въздържа. По-късно, помисли си, трябваше да разведрят атмосферата, да изяснят нещата. Дафни бе най-чаровната и подкрепеща го съпруга, дива в леглото и непроницаема като сфинкс. Стената, която бе издигнала помежду им, бе здрава и непреодолима като най-добрата защита. Добре, кимна Бранд и започна да събира куфарите, но после размисли. Не, щеше да я доведе пак в хотела. Трябваше да поговорят, да останат сами, без да ги прекъсват доброжелателната му сестра, също толкова доброжелателният му зет и тримата му немирни племенници. Лили и Дъсти живееха в бяла триетажна къща в колониален стил в скъпия квартал на Хюстън край река Окс. Дворът бе широк, басейнът разкошен, а паркингът претъпкан с коли. Почти веднага Дафни се отдалечи от него, нарочно или неволно. Брант установи, че се бои да разбере защо. Настроението бе празнично, гостите, във всички степени на приятното опиянение. Много от тях лудуваха в басейна. Дафни се усмихваше, докато лицето й се схвана и стоеше далеч от бранд. Потопи една тортила в нещо зелено, което един от гостите й каза, че е го акамоле, каквото и да означаваше това. И чу зад гърба си гласа на Лили. Дафни, били дошла горе за минутка, трябва да поуправя бедното си лице. Дафни огледа безупречното й лице и примигна. Какво има да му оправяш? Ще видиш. Обеща Лили, хвана я за ръка и я измъкна от тълпата. Имате много хубава къща, забеляза Дафни, докато се качваха по витата стълба. Да, съгласи се Лили разсеяно. Вечерята беше много вкусна. Да, повтори тя. Насам влязоха в обширен апартамент и Дафни ахна. Бе свикнала с бърлогата на Бранд, но и пете му стаи биха се побрали в този единствен хол. Искам да знам какво става. Започна Лили без предисловия, пресичайки всякакви по-нататъчни комплименти. За какво говориш? Хайде, не бъди такава. Аз много обичам брат си и мислех, че вие двамата прекрасно си подхождате. Знам, че той е влюбен в теб. Не мисля така. Промълви Дафни и срещна смело погледа й. Господи, как можеш да си толкова сляпа? Потресе се Лили. Цял следобед те следи с очи, а ти съзнателно го избягваш. Дафни не отговори и тя продължи малко нерешително. Мама ми каза за аборта. Жалко наистина, но ако искаш деца, винаги можеш да имаш. Това ли е проблемът? Дафни вдигна глава. Брант е много почтен и внимателен мъж. А аз? Е, вече смятам твърдо да изпълнявам моята част от договора. Вече съм го решила, независимо какво чувства или не чувства той към мен беше малко разтревожен, че аз може да не, да не изпълня моите задължения. Това е всичко. Всъщност, току-що разбрах, че съм. Замълча. Тази новина бе първо за Бранд. За какво говориш? Попита Лили объркано. Скоро ще разбереш. Отговори кратко Дафни. Лили, недоумяваща, я остави да си тръгне. Изведнъж Дафни се обърна към нея. Наистина ли мислиш така? За кое? Че Бранд ме обича, не ставай глупава. Чух го да казва на Дъсти, че е най-щастливият мъж на света. Ако правилно си спомням, думите му бяха. И само като си помислят, че едва не се отказах да отида в Англия. Господи, трябва да съм роден под щастлива звезда. Това достатъчно ли ти е? Дафни имаше чувството, че сърцето й ще изхвъркне. Засмя се и в същото време по бузата й се изтърколи една сълза. Тя прегърна силно Лили и изтича в хола. Не беше по големите жестове, но защо пък не? Намери дъсти, той я заведе в кабинета си и я остави сама. Дафни вдигна слушалката на телефона без секунда колебание. Бе неделя, ала защо да не опита? Бранд пресуши поредната бира. Защо по дяволите нещата не искаха поне малко да се замъглят? Навсякъде около него хората се смееха, пиеха, разправяха си шеги и невероятни истории. Бе захладяло и тексаското небе, вярно на легендата, бе ясно и обсипано със звезди. От басейна излезе една жена, облечена почти колкото в слънчевия ден, когато се е родила. Брант автоматично забеляза красивите и гърди и дългите и бедра. Но не му пукаше. Къде бе Дафни? Видя я е да говори сериозно с някакъв мъж, когато Дъсти бе поканил от една телевизионна компания. Подяволите от онази телевизионна компания. Видя как мъжът поклати глава и се наведе към нея усети как стиска празната бирена котика, докато кокълчетата на пръстите му побеляха. Ще се разберат, реши той, но щеше да направи всичко, за да не я загуби. След десетина минути дъсти извика. Хей, момчета, имаме едно съобщение за всички вас. Айде, дигнете глави! Съотборниците му развълнувано се понесоха натам, увличайки го със себе си. Клюката вече се бе разчула, обаче как Бранд не знаеше. Той не бе споменавал нищо нямам нищо против, ако Дафни ме види по хавлия, бе му казал Гай. Тифи ме обвинява, че съм надебелял, а Дафни ще каже на цял свят, че не е вярно. Бих желала да благодаря на господин Доналдсън. Заговори Дафни с ясния си глас. И на всички, които бяха готови да рискуват с мен. Бяха, мислих много и реших, че като прясна американка имам още много да уча за новия си дом и за американския футбол. Ако някой се интересува какво ще правя през следващите две години, ще бъда в съблекалнята и ще поливам главите ви с шампанско. Тя замълча за миг и прикова поглед към съпруга си. Но за сега разбрах, че искам само да кажа на хората, какви страхотни момчета сте вие. Господин Доналдсън се съгласи, че тази година ще направим само няколко кратки специални интервюта с играчите на звездите. След суперкупата няма да съм във форма да се срещам с когото и да е. Така че имаме само следващите два месеца. Всички заговориха едновременно. Страхотно, само ние. Представяш ли си интервю на английски английски? Каква форма? Брант я гледаше, но мозъкът му отказваше да работи. Благодаря на всички ви. Вие сте такива добри приятели, и аз ще се постарая да покажа колко е симпатичен всеки от вас. Разнесоха се аплодисменти извън на чаши. Хората се струпаха около нея. Брант се помчи да се усмихне започна да приема поздравления, ала не можеше да откъсне поглед от жена си. Как по дяволите да я хване насаме, усмихна се мрачно, проби си път през тълпата до сам Карверели, грабна го през кръста и, без да обръща внимание на възмутените му рогътни и изненадания смях на останалите, го хвърли в басейна. Следващия миг бе до съпругата си. Да вървим. Веднага. Ами Лили. И горкият сам. Млък. Очите й светнаха. А ако не искам, и мен ли ще ме хвърлиш в басейна? Не, теб ще те хвърля по гръб на леглото. Смехът извън на чист и щастлив. Той не каза нито дума повече, преди да стигнат до хотелската стая. Затвори вратата отвътре, заключи и се обърна към жена си. Формата ти е много добра. Какво имаше предвид? Не видя ли колко много ядох? И това го Направо се насвиних. Освиних. я бранд машинално. Аха, той дълго я гледа, замислено почесвайки брадичката си. Свали си дрехите. Дафни протегна ръка към перлената огърлица. Това може да остане. Но защо? Защото няма да пречи на нищо. Искам да видя формата ти. Нали я видя и с нощи, и тази сутрин. Бранд се озова до нея, разкопча единственото копче на сивата и вълнена рокля и я свали през главата й. Сърдиш ли се за моето решение? Обади се тя много тихо, Кое решение? Да направя просто няколко интервюта този сезон. Колкото до останалото, е, може да стане, а кой знае, може пък, и да не стане. Нещо се задъха, Дафни. Той вдигна поглед към лицето й. Кога? Попита тихо. Е, първо, разбира се, ти. Брант я вдигна, но не я хвърли като треньора, а много внимателно я положи на леглото. Доколкото разбирам, ще трябва да пенсионираме Гуен да си купим фургон, да се преместим в канетикът, да си вземем едно голямо рунтово куче. Слава Богу, Уинтерспун не е алергичен към кучета. Как мислиш, дали нашето дете ще му вика Чичо Оскар? Или Чичо Спун? Обичам те, Бранд. Очите му светнаха и той бавно и се усмихна. Усмивката му бе доста тържествуваща и тя го мушна в корема. Крайно време беше госпожо. Толкова дълго ме остави да вися над пропаста, че пръстите ми изтръпнаха. Бранд легна до нея и я привлече към себе си. Пръстите му се заровиха в косата й. Чувствам се страхотно. Дах усети как ръката му се плъзна между тях и се притисна към него, но той я спря. Не, любов моя, първо ще чуеш онова, което имам да ти кажа. Тя се отдръпна да вижда лицето му. Не, няма да е нищо ужасно, кълнати се. те, любов моя. Сега, Утре през 2025 година. Струва ми се, че винаги съм те обичал. Трябваше ми толкова време, защото не можех да разбера какво по дяволите ми има. Искам да си щастлива. Искам да продължаваш да ме обичаш. Не вярвам, че някога ще мога да спра да те обичам, Бранд. Взех решението си преди малко, но не знаех какво да правя, затова не казах нищо на никого, дори на хората от телевизионната компания. Мислех, че може да се наложи сама да гледам детето си и да трябва да си изкарвам хляба. Тогава Лили ме замъкна горе и ми разкри, че ти си казал, че си роден под щастлива звезда. Казвал ли съм такова нещо? Да, казал си го мошеник такъв. А аз бях под звездата и те чаках. Забрави за тая проклета звезда и направи така, че да си само под мен. Той леко я е целу на повърха на носа и продължи сериозно. Ако искаш да изместиш Джона Мат като спортен коментатор, аз ще бъда най-грамогласният ти поддръжник. Е, какво ще кажеш? Ще ме вземеш ли за помощник? Клепачите й се спуснаха целомъдрено надолу. Зависи. Той се разсмя и я е целуна. Обичам те. Прошепна в устните й. Въпреки, че нещо много си се отракала. Нахитряла. Поправи го тя. В Англия казваме нахитряла.